Искам да сме ясни. Министри не искаме нито сега, нито на ротацията. Заместник-министри не искаме нито сега, нито на ротацията. За да сме много ясни. Няма да участваме в изпълнителната власт и в тази сглобка. А стабилна ли е сглобката сама по себе си? Виждате какво? Значи смятаме, че е стабилна. Не виждаме проблеми. Ако министрите почнат да си изпълняват всички неща по програмата, която сме подкрепили, няма да има проблеми. Това атлантическо правителство трябва да го има и ще бъде абсолютно вредно за държавата и хората да го няма. Ако влезем отново в цикъл на служебни правителства, това е погром за държавата.